Demon Slayer Infinity Castle избухва и Холивуд е бесен. Demon Slayer вече надмина най-очакваните филмови заглавия през годината до момента. Надмина Супермен, Фантастичната четворка, Мисията невъзможна и Формула 1. Скоро ще надмине Как да си дресираш дракон и се очаква да надмине Jurassic свят. Вие представяте ли си за какво говорим? Аниме филм с бюджет от 20 милиона да надмине блокбъстери с бюджети от 200 и повече милиона долара. Няма как продуцентските компании от Холивуд и режисьорите да не полудяват. Дори се очаква филма да достигне 1 милиард долара приходи. Това е направо нереално. А имайте предвид, че това ще е най-слабият от филмите. Преди около 5 години всички се подиграваха на хората, които гледат анимета. Сега това няма как да се случи. Когато ходих да го гледам на кино, залата беше пълна и всички бяха минимум на 20 годишна възраст. Минимум. По-голямата част бяха зрели хора. Разбирайте, 20 плюс години. Даже да не кажа 30. Ще видим докъде ще стигне това, но определено аниметата се утвърждават в света на киното и ще гледаме тяхното развитие все повече и повече. Пишете в коментарите какво мислите за филма и коя беше любимата ви сцена. До скоро!